регламента и искат да изпеят целия си репертуар или да изпълнят целия си репертуар. Аз предварително се извинявам, че нямаме възможност да дадем на всички това време, за да се изявят. Сме дали само 6 минути, т.е. по 2 песни или 2 танца, съответно. Но и те ще са достатъчни на журито да прецени какви са били вашите усилия през годината, когато сте готвили тези изпълнения. Тази година жури сме поканили доцент доктор Елена Симеонова от УНСС София, която беше член миналата година на журито. Поканили сме известният в нашия край, родом от село Гурково, певец от музикалния театър Стефан Македонски в София, Георги Джилянов, който ще бъде председател на журито, и Крум Иванов, режисьор от Благоевградския университет, който за първа година участва в нашия формат и който има грижата със своя екип да направи качествени филми за вашето участие. И за това предварително благодаря на тези 3 сърцати хора, които ще ни подкрепят в днешния ден. Започваме с първото изпълнение и ще дам думата за това на нашия водещ Александър Танев, който е известен като певец в много формати на телевизията, с много международни участия, и ще видите, ако остане време и до края, ако ви остане възможност, ще можете да го чуете сигурно като изпълнител. Но това вече ще бъде в края, в заключителната част на днешното наше събиране, днешния наш форум. Сега вашите аплодисменти за село Камен, община Добричка и тяхната мъжка фолклорна група Каменци при Народно читалище Йордан Йовков 1941 с ръководител Кера Иванова. Аплодисменти за тях. Днеска се кладат селянки на глава.